И така, това е тест на водата едно. Видите колко е температурата на водата. 26,5 градуса, каза нашия професионален джампър. И моите разлики с твоите да сравняваш. И като слънцето мен да ме огряваш. А щом залезе то ти да продължаваш. Хепи да ме правиш всяка нощ. Стара каравана и море на 1 метър има няма. Спали не да спали, весели отнесени, цяла нощ живяли. Бира по чадъра с готини хора, дара-бара, пени морето. Момче, как ти дай да направим автор парти. Изпочупиха в момента дискотека и те не изгониха. Искаме автор парти. Искате реклама на плажа? Аре на плажа с бутилки! Айде! Уиски! Аре към плажа! Аре към плажа! Към плажа! Бомба!
красивая ты. Влез. Ты самая красивая. Ты самая красивая. Ты самая желанная. Красивая ты. Ты самая красивая. Ты самая красивая. Ты самая желанная. Оп! Пепе, доплесни с ръце! Оп! Пепе, доплесни с ръце! Оп! Пепе, до! И един дое! Доплесни с ръце! Гето кукуйте се. 5-7, никакво време. Седим и муваме, да. Лачме птици, някакви джинери тук. Ама дайте як... Дай! Аре бе, аре бе! Тази нощ ще си спомням за всяка нощ. Да ти искам за всяка нощ. Да ме станеш навика. Настроението е на 6. Музиката също е на 6. Да изкараме добре. Дори без мен, ние сме оле. Тук се случват хубави неща. Ала бала и други кала. Само кажи да. И сме на върха и кажем всички ура. I just want you in my life like the summer.
It's a secret kiss tonight, like the summer. I just want you in my life, like the summer. I just need you in my arms, my summer. I will wait for you to come. Вода дома не. Just want you in my life, like the summer. I just need you in my arms, all of my summers. I will wait for you to come. Pase. Заснуто, Левче. Айде, Миконос. А не пред вратата. Вие си глата, бе, нега. Я кажи, Историята за люката е много шокираща и искаме да тръгнали сме за Приморско, обаче явно не ме отсъдна. един пиянник, аз ти питам не по-тя. Сашо, кой е Защото тръгнал? не бензина и косвените, помни? Кой иска да му разказвам се? Абе, люката. А ти я знаеш, бе?
Таратор с гъс. Гъс с таратор. Снимай къде са, бе, Къде сме, къде? У Сахара сме! Влизаме в Сахара! Май сме в циганската махлут. Венци, как си? При малко. къде се намираме на Капа, където да тези двамата се бият, не че ще тръгме някъде след София, там има редица. Наши зад пилесарията, до това имаше едни сирийци. Точно така. Ние си милетно наритахме и си качим на кишките и си тръгнах. Така. Ама страшно идиот. Жорка, как е иначе положението, как е при тебе? Вау! Митов, как си ти? Митов, такъв в гръб. А ти бе, Кепа? Гледай, аде да с батка. Той има даже такова. Еленски скок. Сашо, къде е там подземието, че ходим, бе, брат? Ето, те се връщат под Те се връщат от туалетно. Барбара, здравей! Ау! Арабе. Да мога да живи, да си продължаваме към Приморските. Няма стига скоро, за да е по София. Ще стегнем на така за късмет. Тигър! Тигър! За клип? Документален филм, гледай. Аре, момчета, да развъртиме. И момичета. Момчета и момичета да развъртиме топката. Аре, Алекси! Аре, давай. И той се засилва. Великолепна стойка. Сила се, удари. И гол. Сега къде е пътуваме? Пътуваме към къде отиваме, раките отиваме. Баца, ти навигатор ли си? Сложиш очилата, лешат и лъжици. Аз си изгубих очилата. Ево я не. Виж колко купихме освен топката. Ау, това са колко пари? Това е за 65 стотинки. Топката е за 2 лева, става 2,65. Браво, и вече си назад. Има къде е топката. Топката е отгоре. Любчо? Джихадисти си има и... Я се сбите. Сашо! На колко километра си водки? Ема не мога да даде. Баци, колко време остава? Значи, да, ще Царево е 43 км от нас. Предполагам, че го стигнем в 50 минути. Колко сте мерува? Няма шанс. Значи да бъде 34. 23 минути ги дам. Морето! 28 км, 23 минути. Хероин! Къде сме? Арайвет! Ало, стигнахме. Завършък на сезон 2015 Китен, лагер ПМГ, асарейците. Чобаните. Давай, речта бързо. Сега ще пусна този фенер, аз и Янишав Атанасов на Китен 2014. 2015. Идентично е. И с идеята да го пусна към Към Луната. Към къде? Към Луната. Не към Луната. Към отвъдното и към Мерси! неизбежното.
Това би умрели се чупали. То по-долу нищо не се вижда. И ще го пуснем. Вече Две. го пуснах, но трябва малко загрее първо. Това е едно да запалиш. Това е символ на нашия лагер тази година. Ей, дай маркер. Маркер, бързо. Абе, стига бе, Не, ще го продъниш. Айде, давай, пускай го. Това няма да гори из цяла вечност. Добре, сега ще го пуснем всичките заедно. Давайте, готови ли сме? Връщаме го. Да, пускай. 3, 2, 1, старт! Браво!